Здравейте в канала ми. Днес ще говоря за Peugeot 508 и по-точно за хибрид версията. Дали да си купите, дали да не си я купите, как, какво, къде и кога. Започваме веднага. Така, значи, четох за хора, които искат да си купят Peugeot 508 или хибрид и питат, нали, дали колата заслужава, какво и така нататък. И аз, доколкото знам, няма такъв клип направен. А който е гледал канала ми, знае, че имах такава кола. И мога да ви обясня всичко за нея. Значи, моя съвет е да не си купувате хибрид версията. Сега ще ви кажа защо. Значи, иначе, като цяло колата е много красива. Пълна е с екстри, кожи, всичко си има, всичко е ел, седалки, памети, работи, штори, тавани, задни врати, всичко е електрическо. Просто колата си е супер. Като цяло. Красива, както казах. Хората я заглеждат перфектна кола. Но скоростите са много зле според мен. Веднага ще кажа, че това са глупости, нищо и няма на колата, аз съм я карал, върви си перфектно. Аз имах колата и я карах и скоростите не всяко време, не по всяко време, но от време на време ме дразняха и то адски. Значи, колата по принцип може да се кара на два режима, нали? Не че може да се превключат от някъде, просто вие като с крака може да го командвате това нещо. Първия вариант е, когато на кръстовището тръгнете на ток, нали така тръгва. Минава там, да кажем, 100-200 метра, зависи как я настъпвате. Пали след 100 метра. Продължава на дизел, там така като прави, минава направо на втора скорост, продължава и превключва на трета. Първа не я закача въобще. Така. Наближавате кръстовище, пускате газта, колата гасне, продължава да регенерира в този момент и спирате. Така, колата е на ток вече, спряла е, мотора е изгаснал. Пак тръгвате, пак след 100 метра 200 пали и така нататък и така нататък. Ако поддържате този модел, няма проблем с скорости, защото продължава на втора като запали мотора и превключва на трета и като спирате, регенерира и скоростите не участват, извинявайте. И идва втория момент на вид на карането ви, когато много нежно я карате и колата изхъби батерията си. И тогава почват проблемите на тая кола. С повечето време ще успявате така да я карате, но от време на време няма да можете. Там кръстовище, нещо, повече време ще чакате и така нататък и батерията ще се свърши. Тогава почва да изрежда скоростите на дизел от първа. Не тръгва на ток. Почва да изрежда скоростите от първа и тогава почва да тресе напред, назад. Просто се получава нехубаво. Просто първата скорост не е добре направена, много е къса, много е дълга, не знам. Явно е къса, не знам и аз. И така карате се на дизел, превключва се тази, като превключва на втора и трета почвате вече по-нормално да я карате, нали? Наближавате кръстовище, пускате газта, искате да спре, нали така? Почва да изрежда наобратно, втора. Първа. Цялата се тресе. Разбрахте ми за какво говоря, мисля. Има и още едно нещо лошо в колата. Това е, че просто колата като върви на ток, нали така?
И сутринта, ако тръгнете вие на ток и въобще не запалите тая кола, после като запали изведнъж насред пътя, става едно не е добре, нали така? Ще ми извинявайте за звуците. Просто двигателя не върви добре. Като някакъв задавяне. Не е загряла и не върви както трябва. И сутринта трябва да я палите, от копчето на 4 wheel drive да закарате вратката, да може да запали колата, да постоите там 2-3 минути. После да го закарате на ауто и почвате да се карате по метода, който аз ви казах. Първия, с върви на ток, гасне и така нататък. Пак пали мотора, пак гасне на кръстовището, после тръгвате на ток, пак пали мотора и така нататък. И така, моя съвет към вас е да не си купувате такава кола. Хибрид. Ако искате тая кола и я харесвате толкова много, тя наистина е за харесване, тя е красива, хубава. Вземете си обикновената версия дизел. Но ръчна скоростна кутия. Автоматика на другите е още по-зле. Разваля се през 5 минути. Така че за моя съвет за тая кола, точно 508, е да си купите дизел хибрид, дизел ръчна скоростна кутия. Няма да сбъркате. Защото колата е много комфортна, много хубаво, малко твърдо вози, естествено, заради големите гуми. Друг е проблема още един проблем на хибрида, може би и на обикновената версия, не съм сигурен, е задното окачване, което е супер зле, гадно. Направо ще имате доста главоболие с това окачване. Гумите се разкрачват, те направо са се разкрачени от производството. Криви са, отзад изглежда като някакъв, не знам, как да ви го кажа, като разкрачана. Колко проблеми имах с тия гуми. Намествах ги, сменях тампони, всичко е окъсано отзад, се окъсва. Тампони имам от тежната на батерията. Амортисьори сменях, няма. Гумите са разкрачени, не може да се наместят. Едното рамо за наместване е някакво специално и аз не знам. Не се намества, по принцип, така пише в пътването. Не се коригира tow out, tow in, не знам на английски, го знам на български, не знам как се казва. Само дума да разкрача на колите, на гумите. Не може да се коригира. Това нещо, точно тази щанга, която го командва, тя няма на нея, не е направена да се коригира. И това е моя съвет, и това е видеото. Надявам се да ви хареса и да ви е от полза, за който иска да си купи такава кола. Ако ще отчувате да купувате тая кола, въпреки че аз ви съветвам обратната, качете се, пуснете на Zero Emission Vehicle на вратката само на ток, да изхабете батерията и чакайте да продължа само на дизел и карайте на дизел. Карайте, тръгвайте, спирайте на стоповите, на кръстовища и така нататък, да се убедите сами какво става. Другото е да гледате задното окачване, идете отзад и вижте дали колко е разкрачена. Ако е супер клекнала и разкрачена, направо толкова може да се разкрачи тая кола, че почва да стои грозно направо. И това е. Мога да говоря още цял ден за тая кола и всичко да ви кажа, каквото искате да знаете, но имам няколко клипчета в канала, как сменям амортисьорите и така нататък, гледайте ги ако искате. И това е от мен. Абонирайте се за канала ми ако искате. Харесвайте видеото ако ви харесват, ако не ви харесват, палец надолу давайте. Просто.